Дядо, що спря? Абе, нещо мигача ли не се загуби? Мигача? В тази машинка. Чакай да дам мигач. Видим има ли, няма ли? Давай. Нещо се загуби, бе. Да не е фаровете нещо. Светло, бе. Да, добре, сега да видим. Десен. Свич, Пара свети ли? Свич. Значи го прави се. Да. Я чай да попитам един въпрос. Знаеш как прави българския Вин Дизел? Естествено, бе. Така прави. Виж какво става. Така. Ще го направим веднага. Ето. Това е. Абе, сега ще го снима. Чакай да това.